Angle. We need to have some guys going down, taking small piece of wood to put in the corner there. Окей. Just temporarily. Ванко, няколко парченца такива бичменца. Turkey. Here. From here 5 centimeter. No, not 5 centimeters there from the corner. From here. Oh, yeah. 5 centimeters. Да. Sorry, like Да, this. айде да. Значи, Сега искам да ви кажа нещо друго. Това лепило спрямо One Step има 10 минути отворено време. Тоест има достатъчно време да дигаш ролката, да я пускаш, да я наместваш и т.н. нататък. Сега в момента, давай, действай. Това не е залепнало, нали? Тоест не е изсъкнало. Okay. Так, 5 сантима, так. 3 сантима. По-надолу пусти пистолета. Пистолета по-надолу. долу такова прави. Пусти го надолу, ти казваме, че 3 сантима. Така. Окей. So this is really important now. You need to go over. Окей, and да, roll the един ring. човек хване, почва сега, това е много важно, нали? Так, така, нека да въртаме насам, може и до края. Значи трябва да се види, че става като пяно. You cannot apply the membrane when it's like this. Не може да се слага като Like е this is така. okay, but not like that. Yeah. Then you can go a little bit more. Значи трябва да се изчака да почне да става като пяно, за да се сложи, иначе не трябва да се слага. As you see, it's really difficult. Okay. Before we go wider, before we